Какво се случва, когато разобличим, когато уличим някой, виж, полицейски началник в престъпление? Какво се случва? Случва се преназначаване. Както беше с заместник шефа на ГДБОП. На ГДБОП, Калин Литов. Калин Литов, да. Както е с началника на РПУ Велинград. От Велинград преназначен за началник на полицейския участък в Лесичево. Преназначаване. И оня ден на протеста на боец пред МВР в петък, когато уволнихме Дани Митов, аз попитах и полицаите, попитах и гражданите. Ето и вас питам. Ако мен или вас ни заловат в контрабанда, какво ще се случи с нас? Вас ще ви преназначат в друг отдел ли? Ще ни преназначат на друга служба ли? Ще изгниеме в ареста и след това в затворите. И така трябва да бъде. Защо за тях не се случва това? А конкретно Калин Литов, Дани Митов го е преназначил в звеното за подпомагане на министъра към министерството. Те са с ниво старши комисар, ниво на областни директори. Взимат по 6-7 хиляди лева заплата и какво правят там, никой не знае. Това е за всичките тези осветлени. Това е една тъмна тиха хранилка, където той ги прибира.